че е опасна и за здравето, за тежката демографска криза, за обезлюдяването на България, но не. Днес ще ви помоля да ме разберете и ще оставя нашите предизборни послания настрани. И ще ви благодаря от сърце, че сте тук. Благодаря за възможността да бъда тук с вас заедно. Една думичка, много малка, но в същото време с такова голямо значение и един конгломерат от различни импулси и неща, в които ние вярваме, които обичаме. Родина, род, дом, семейство, град Варна, правото на труд, на образование и на здраве. Всички тези неща заедно смятам, че по-голямата част от нашето общество ги приема и ги подкрепя. Но, уважаеми дами и господа, има едно нещо, което ни различава от повечето, да ни кажа всички наши опоненти. И това нещо, вярвам, го носите всеки един заедно тук в сърцето си. И ще го кажа с една дума. Това е солидарност. Солидарност да помогнеш на човека до себе си. Защото солидарността е именно това, което дава възможност да се подкрепяме взаимно, да споделяме отговорностите си, да се грижим един за друг. Именно солидарността ни дава възможност да преодоляваме трудностите и препятствията и да ставаме по-силни. И в именно такива времена, като сегашното, на социални, на икономически, бих казал на цивилизационни предизвикателства, именно солидарността ни дава възможност да се изправим и да продължим напред. И именно солидарността е в основата на това общество, в което всеки човек е важен и никой не е изоставен. И за това вярвам, да, категорично вярвам, че един до друг сме много силни. Ей, хора, голяма сила сме. И ако ни дадете вашето доверие, и смятам, че говоря от името на всички колеги, няма да ви подведем. Затова благодаря ви още веднъж и като лекар ми позволете да ви пожелая, бъдете здраве, да бъде. Благодаря.